Добро утро от мен и Алая. Днес ми предстои много дълъг ден, ще трябва да я оставя на баба й, така че отиваме да я оставим при баба й. Дай си лувка! Ще се опитам тези видеа да са максимално естествени, необработени и да можете да видите най-добре и отблизо животът ми. О, не! Не! Кажи нещо. Нещо. Мама, отивам сега до вкъщи да я оставя. Мамо, баба ти я няма. Мамо, аз съм пред вкъщи. Казах ти, че ще ти оставя в нас и ще тръгна. Аз ти казах, че 9:30, 10 ще ти я докарам. Ах, иди го. Оставих Алая. Тя се разблага за малко. И аз я взех, после я вкарах вътре и малко се забавих, защото ми беше жал и не исках да плаче, исках да види кучето да се разведри и тогава да тръгна. И да, сега отивам да заредя и тръгваме към София, за да правим музика. До вечера сме на едни награди. The Hashtag Awards. Номинирана съм в категория мода и за мен това е голяма чест, защото до сега никога не съм участвала в подобен тип награди. Единствено съм била на наградите на БГ Радио, но те са музикални награди, нямат нищо общо с това. Така че стискайте ми палци, за до вечера ще ви взема с мен, за да видим заедно какво ще бъде. Добре, заредих, взех си вода, взех си банан и си взех едно вредно фрапе, за да започна деня с захар. И изобщо не е хубаво. Не е хубаво и че оставих Алая и ми е гадно от 2 дни, че ще я оставя, но аз до вечера се прибирам. Така че я оставям само за през деня. Тя цял ден ще си играе с кучето, с баща ми, с майка ми. Не е голяма драмата, но аз просто се чувствам всеки път гадно, защото толкова обичам да съм с нея, толкова ми е забавна, толкова е сладичка, миленка. Но като цяло мисля, че когато си родител трябва да отделяш време и за своя живот, защото детето ще порасне и ще има свои приятели, своя среда. Още от самата детска... Извинявам се. Още от детската градина съм забелязала, че децата вече си имат малко или много своя среда и не знам, забелязала съм, че да си обсебваща майка не е яко. Видяла съм го от други хора и не искам никога да бъда обсебваща майка. Искам да съм пример за детето си и за това, че трябва да си постоянен, дисциплиниран и да преследваш целите и мечтите си, за да се случат. Защо винаги говоря за някакви мотивиращи неща? Защо винаги се опитвам да съм някакъв коуч? Аз съм един жокер, един клоун. Искам също да ви кажа, че страшно много се притеснявам, когато говоря пред камера и това ще се промени. Сигурна съм, защото ще снимам често. Сега сигурно ще трябва да изтрия половината видео, защото ще ме е срам от това какво съм казала. Или ще го мисля за тъпо, нелепо, скучно и така нататък. Но няма да го изтрия. Ще гледате. Реших докато карам да ви разкажа малко повече за мен, защото ако сега попадаш на това видео, не знаеш реално абсолютно нищо за мен, освен името ми. Занимавам се с музика и съм инфлуенсър, създател на дигитално съдържание. В момента се опитвам да балансирам между това да съм артист, майка и инфлуенсър, защото изобщо не знам как ще смогна с всичко, честно ви казвам. Особено сега. Сега искам да качвам много влогове, за да успявам по някакъв начин да съм активна в социалните мрежи, защото иначе имам някакво изкривено мислене, че всичко трябва да ми е перфектно в Инстаграм
и мисля тук да не съм перфектна. Мисля тук да видите какъв е животът ми всъщност. Нещата, които снимам за Инстаграм, са сякаш мои проекти в главата, които обичам да осъществявам. Обичам да показвам нещата, които съм измислила там. Имам предвид аутфитите или идеите за представяне на даден продукт и така нататък. Обожавам да правя това нещо. Наистина обожавам да го правя. Обаче, чакайте малко, че се разсеях, тъй като искам да изпреваря един тир, който кара с 40. Да, искам да ви покажа в YouTube истинският ми живот в момента. Защото той е доста различен от преди да стана майка. Сега по-скоро ходя нон-стоп без грим, ходя по детски площадки и отделно, докато Алая спи, се опитвам да свърша всичко за Инстаграм и така нататък, а вече и за YouTube. Вау! Честно казано, когато така казвам с колко неща се занимавам и колко много искам да съм организирана и постоянна във всичко, малко се стресирам. Защото според мен не е хубаво човек да очаква прекалено много от себе си, тъй като съм забелязала, че масово заради това се получават паникатаките. Аз да чукам на дърво никога не съм имала до сега, защото се опитвам да съм максимален реалист, за да може психиката ми да се съхрани. И когато нещо не става в момента, не означава, че не става изобщо. Така че в момента Йоана не може да снима нон-стоп аутфити. Защото, пак казвам, аз се боря с някакъв перфекционизъм в главата ми и когато искам да снимам един аутфит, аз искам да снимам на най-добрата локация и трябва да пътувам до София, аз живея в Монтана. И това много ми усложнява нещата, така че не ме притискайте да снимам често аутфити. Може би сега, когато снимам влогове, ще можете да виждате всеки ден аутфитите ми, които всъщност са доста нелепи и ще видите, че нямат нищо общо, защото пазя по-хубавите си и качествени дрехи за времето, в което Алая няма да ме цапа нон-стоп. Искам да знаете, че главната причина да започна с YouTube е защото в момента ще премина през промяна. Ще ви покажа, нали, къде съм живяла преди, къде живея в момента и къде искам да живея в бъдеще, защото с Лео, с моят приятел, искаме да строим наш дом. И ви пропускам 2 години занимаване с документация. Така че тепърва ни предстои да вдигаме основи на къща, да видите процес с интериорен дизайнер. И супер много се вълнувам за това, защото тогава, след като направя мечтания дом, ще мога да снимам аутфити всеки ден, тъй като ще ги снимам на моето мечтано място. Както виждате, вече съм в София и естествено в трафика на София. Чакай, стой, сега че снимам влог. Така, намираме се вече в София. Това е моят шеф. Шефа се казва Гошо. И сега... проблема не мога да разбера. Сега отиваме в студиото при Искрен. Ма Искрен ли е, не е ли? Верен е. Верен, неверен. Ето това са другите шефове. Вижте всички в черно. Всички са в черно. Уникален екип. Тези хора ме направиха истински човек. Иначе преди това не струвах за нищо. Освен, че нямаш контент, явно нямаш и quality content. Нямам я. Защо съм размазана? Нямаш начално образование. Нищо не става. Трябва да го пусна да ми следи лицето. След кринж ситуацията отиваме към студиото. Искрата ми разваля настроението. Виждала ли си по-фреш човек? Гледай. Са. Very interesting. Съм изпотрошен. Шаткал съм едно двойно еспресо. And I'm a sweet espresso. We can sweep in my home with my latest door. Ти се сети кога да го пуснеш, като ни се изчерпаха всички идеи. Сега излиза, че сме разнейши, йоу. Така, по най-бързия начин отиваме на фризьор, защото иначе ще закъснея. Много се забавихме с Искрата. Сега отиваме, за да ми направят прическа за събитието до вечера, като ще направим малко по-официална прическа. Ще видим как ще се получи.
след като ми направят прическата, трябва да отидем до Ангел. Само искам да кажа, че толкова се радвам, че винаги имам солети заради Алая в колата, защото умирам от глад. Вижте, каква прелестна клиентка. Чудим се дали да направим това или това. Тъй като нямаме време, ще направим нещо средно. Добре. Вижте ме. Вижте колко е красива прическа. Отивам да си купя пица, защото няма какво да ям друго, не си поръчах храна. Така, докато ям, да ви кажа, че отивам да си купя лепенки за уши, защото моят комплекс за стърчащите ми уши трябва да се потисне. Готови сме, имаме лепенките за уши. Знам, че ще кажете, че не е нужно, но според мен и моят мозък е нужно. Сега отиваме към Ангел. Там ще си оправя грима, ще се преоблека. Държа да ви кажа, че Алая е спала 4 часа обеден сън. Долу съм. Здравейте хора! Аз съм Ангел Захаринов и днес съм влогър от на Илана, новата камерка. Тя дойде да ми досажда в нас, защото това е всеки път просто. С това ще съм облечен аз на събитието. Как е възможно такава фешън икона като мен да не е номинирана в Fashion и Lifestyle? Те губят, не аз. Харесва ли ти аутфитът ми? Ето това е 1 килограмче фондютен. Ще си сложа червило, като ще оверлайн. Добре, нормално ли е това? Между другото си запазих час за избелване за зъбите. Защо ляви? На 6. Защо? Не ми харесват. Га. Какво е чувство да си нов влогър? Аз не знам какво правя. Лично... Неговите влогове са много по-подредени, много по-интересни, а моите просто ще са ей това, оригването на Ангел. Ти няма... Ама не си ти. Си едно да не зеквам, аз ми зеквам. Това е? Но не си Big Brother. А защо? Защо не си Big Brother? Защо да съм? Защото те одобриха. Щяха да стана реалити стар. Лепрекон. Много е странно. Да, не се виждал. Не бе, не се виждам. Последвайте ме в моят YouTube акаунт, в който ще стана много по-сериозна, защото в момента не съм. И ще кача скоро влог от Лондон. Хайде! Хайде, чао! Чао! Тръгвай си! Настроението ми доста се развали, защото днес направих голяма грешка. И грешката е, че не съм оставила на Лео ключа от вкъщи, тъй като в момента се оказахме с един ключ. И аз съм го оставила. Сутринта, заключих и просто тръгнах, за да оставя Алая и да не закъснея. Направо съм забравила хора. Това е толкова безотговорно. Ужасно се чувствам. И той не ми се сърди изобщо. Той човек просто е злато. Сега ще ходи в къщата при нашите и при Алая. Там ще я къпе, там ще я приспива. Сигурно ще се прибера в 1 часа в къщи и ще трябва да спя там при нашите. Заради моят тъп мозък. Изключително слабоумен човек. Сега трябва да си оправя настроението, защото ще се срещна с толкова хубави хора и не трябва да съм някаква негативна, само защото няма макъл. Отиваме на наградите и да видим кой какво ще спечели и в коя категория. Те ще се проведат сега в клуб Карусел. Аз не знам още какво правя. Това е едно от най-красивите момичета на земята. Илана!
Здравейте, много ми е приятно, как сте? Вижте какъв шеф. Представете се с 2-3 думи как е работата с мен. Елегантно. Той се подмазва според мен, защото знае, че сега няма да спечеля нищо. Дойде и другия шеф. Какъв е проблема, питам от одеве? Проблема не мога да разбера. Добре. Само ще кажа това. Имам награда и треперя, защото не знам какво да кажа. Хора, спечелих наградата. Аз бях абсолютно убедена, че няма да я спечеля и просто дойдох, за да уважа събитието. И в момента, в който ми казаха, че печеля, аз изкрещях. Какво? И се качих на сцената, трябваше да говоря и аз не знаех какво да кажа. Не помня точно какво казах, обаче не се изложих, което е супер. Сега часът е 9:30 и тръгвам към Монтана. Стана ми гадно преди да дойда, защото казах ви за ключа и за Лео и през цялото време, по време на събитието, мислих за това нещо. Семейството ми е най-важно от всичко. И малко ми е мъчно, че се случи това нещо и че така го приех, нали, че съм направила толкова гадно нещо. Пък то не е кой знае какво, при положение, че има къде да се отиде и така нататък. Просто е гадно, защото предсаках най-близкия си човек, като не оставих ключа му, пък когато си работил цял ден, искаш да се изкъпеш, да си легнеш. А сега е в нашите, с Алая. И ми е много тъпо, просто. Заради това, че го предсаках и безотговорно постъпих. Не мога да повярвам, че взех тази награда. Искам да благодаря на всички, които са гласували. Аз винаги съм мислила, че наградите са уредени. И заради това за мен е страшно странно, че в момента печеля. Но, както и да е, тръгвам към Монтана. Пожелайте ми лек път. И благодаря на абсолютно всеки един човек, който стигне до края. Ти си герой, щом успя да изтърпиш всичко. Дано ставам все пак малко за влогър. Току-що се прибрах, часът е 12:50 и умирам за сън. Хвърлям си душ и отивам в нашите, за да си легна при Алая и Лео. Лека нощ и помнете, че винаги трябва да вярвате в себе си, защото аз днеска не вярвах. Ама вижте какво стана. Имаме награда! Как се чувствате? Не е много добре. С болки във врата съм след тази нощ. Защо? Защото възглавницата не ми е удобна. Защото спахте в моите родители. Точно така, защото вие ми бяхте взели ключа. Как търпите това гадже? Вече не знам. Вие според мен трябва да спечелите някаква награда за най-страхотен мъж. За златни нерви.